Задръж властта си с трезва мисъл, възпри чудовищната си припряност. Ти си друг! Ти си моята надежда! Мой единствен син! Ти си бъдеш фурнаджия на цялата земя! Ти само не ми каза, че си забравям репликите. Само забравях името на това, как беше? Бързи ти, крадовник, как беше? Фритолейс. Повтори. Фритолейс. И не мога да го запомня, защото не е смешно. Алка-Зелцер е смешно. Само като кажеш Алка-Зелцер, ти става смешно. Другата дума не е смешно. Кое беше? Фритолейс. И не е смешно. Ти знаеш кои думи са смешни, нали? Знам всичко. Призвание – актьор. Професия – актьор. Възраст – зряла. Любимо място – сцената. Любима роля – най-новата. Любима компания – публиката. Останалото – лично от него. Актьорът – Георги Стефанов. Да лъжиш благородно. Ли всякакви две съпоставки. Лъжиш благородно. Значи ти задължително трябва благородство ти да бъде такова, че да възпита тази публика. Но от тази позиция на възпитанието, благородното лъжене, тя публиката дали ще се поддаде? Как? Дали ще идва? Как? Труден въпрос, много труден въпрос. И за жалост влияе се публиката от, бих казал, има и такова нещо, по-леките успехи. По-сериозното изкуство не се доближава много-много. Защото има, говори се за елитарно изкуство. И добре де, елитарно изкуство, ама аз никога нямам желание да играя на 5 човека. Нямам това желание. Искам да играя на, ако салона е 200, да играя поне на 180 или на 150 там. Всека професия си има своите водещи. Аз, например, имал съм така разговори с режисьори, с които съм работил, и съм ги питал дали знаят Джек Лондон, дали са го чели по-точно, или Бели Пушилката по-точно. Бели Пушилката печели, защото си има добър водач на впряга, на кучетата. Аз исках винаги да бъда добър водач на впряга, а ти викам, там си скъм шик. Нали? Е, от тази гледна точка сега се изисква ни нерусенския български театър да бъдем също добри водачи, което води до една повече изисквания към по-съвременния стил на нещата, но това много бавно трябва да бъде и трябва да идва, според мен. Защо? Еми аз не мога да се съглася, че един човек, говоря конкретно за нашата професия, става веднага гений, след като даже и примерно е влязъл или е прочел азбуката. Нали, малко съм отвлечен, но нещата идват, те се наслагват. Едно изкуство, една наука, те се наслагват. Това не можеш да кажеш сега, ах, то си много, той гениален. Както има случаи сега. Но обичате много да си го признавате, но в края на краищата режисьорите са тези, които ви доизграждат във времето, нали? Това е неоспорен факт. Но да не казвам и само споменавам, че съм попадал не на хора режисьор. И не само аз. Но имах щастието да работя с така доста големи режисьори. Леон Даниел, Краси Спасов, Маргарита Младенова също, Георги Попов, който също е така добър. Той беше тук, Бондо Сърчеджиев. Доста големи. Васил Луканов, Бог да го прости вече. Така и които много ми помогнаха в развитието. Много е хубаво така да, както казвам аз, да има водач в пряга. Имал ли си провали? Даваш ли си сметка за това? Имал ли си? Естествено, но можеш ли да споделиш нещо такова с широк кръг хора, с зрителите ни, например? Стрема се да не го споменавам, но естествено, че съм имал провали. У мен има едно качество, което мисля, че е полезно за връзка за нашата професия, за нашето театрално, така, колективно изкуство. Да, ние сме колективно изкуство. Колко пъти съм страдал, че не мога, например, както един Теодор Мусев може да свири, нали, моя шури, нали, на пиано самостоятелно. И не мога. И виждам, че нещата, защото е колективно изкуство.
Аз искам да нещо да направя, но не може. То вече те са заели екстремални позиции, някои неща и ти не можеш да ги промениш. Що? Защото е колективно изкуство. И така. Трудна професия. Много трудна професия. Пък и дето се казва, както казал едно време Суворов, всеки редник трябва да стои с жезъла си, маршалски си с жезъл в това. Да, ама не е много често да го показва. С време или без време. Ето е много важно. И директор на театъра беше. И бях. До там стигна. Да, и с голяма чест мога да кажа, че аз бях първият директор, който спечели конкурс. Зато и спечелиха други, естествено. Но тогава, когато почнаме, свършиха двете години, стига толкова. А ако ти бяха предложили да останеш още, щеш ли да останеш директор? Откровено казано да, щях да кажа, защото аз имах планове, които за жалост не се осъществиха по различни, сега няма да ги обяснявам, но имах доста големи и бих казал материални планове за театъра, защото дали сте ми платформата, ми аз тогава 92-а година оставих на театъра. Как го събрахме? Защо? 500 000 лева, които се равняват сега на 50-60-70 милиона. Остави ги. Откъде? Еми имаш публика. Защо? Ей, но исках откровено казвам, но признавам се, може би още една или две години, не повече. Не, много е трудно. Че аз тогава се разболях, бях тук един месец, като с крак ми беше станал наполовина. Дископатии, нерви, истории, това. Трудно е, трудно. Следващите директори, така, не искаха ли понякога съвет, ако и да не искат, ти предлагал ли си? Защото ти остана да работиш в този театър. Ето така вече ме улучи в десятката по отношение на взаимоотношенията, не само на нашите колеги, не само на кандидат-директорите или класи. Много е лошо, когато се каже след мен потоп. Аз когато спечелих конкурса, даже отидох в София, първо отидох при Васил Попилиев, той беше в Шуменския театър. Исках съвет. След това отидох пред Сикова, но за жалост тя не дойде. Обикновено така трябва да бъде. За какво е виновно това, тая наша трупа? Ми добре, този, който е бил преди той. Аз не вярвам, че той е имал само грешки. Ми трябва да се вземат нещата, които могат да се развият. Ето, зато и трябва. Ето тук вече ти засегна един въпрос, който аз винаги с голямо съжаление си го спомням. Не, не трябва така. Добре да я каза, махнали те, нали, нещо такова, нали? Обикновено сега така става. Еми, какво като са те махнали? Ти, който си го наборил, да кажем, еми, ела, попитай. В край на краищата, този, който е бил преди тебе, не е правил само злоуми. Аз не мисля. Да. И тогава става някакво развитие. Е това, да? Да, разбира се. Не може иначе. Ето това е нашето най-ми хубаво, както каза Георги Калуянчев, той шопа. Най-ми хубаво, кога на съседа му е зле. Не говоря, само го споменавам. Нали? Този менталитет нашия малко дълго ще си го живеем. И те ще си бъде. За жалост. Обикновено в българския театър с малко изключения, като един директор, когато го свалят, той напуска театър, който е. Има къде, добре. Ти остана, обаче. Кога да напуска? Аз съм актьор. Аз им казах и на колегите. Викам, слушай, уважайте, дето се казва, извинявай, аз на моите колегите бях останали 15 човека, аз ги направих след 25, нали? Така са с тякога нещата, сега да не почна да обяснявам. Но викам, все същото лъсам, бе. Разберете, но там, като съм отишъл, спечелил съм конкурса, уважавайте, дъра. Някои ме и разбраха, но не много. Дъра, т.е. директора, това е. Да тръгнем от избора ти на тази професия. Избора? Аз исках да стана, т.е. баща ми, пък и аз няма да го взема, исках да стана певец. Ми да. Аз пеех и татко Бог да го прости, който беше за мене кумира и деца казва, той майче ми беше най-големия учител, но когато бях първи курс, той почина.
един от основателите на русенската опера, на русенския оркестър, доста си потруши здравето и мря на 50 години, естествено. Хайде да му кажем името за зрителите, които може би ще се възпомнят. Стефан Георгиев, тъй наречен е Хернани. Да, даже и дъщеря ми, която пое моята професия, нали? Тя е колежка ми вече и тя се нарича Яна Стефанова Хернани. Да. Тя се усмели и аз съм им благодарен на тази работа. Аз също едно време, но тогава малко... Не се гледаше с добро. Не се гледаше, точно така. Не се гледаше. Искаше ми си я даде. Добре, де. Всъщност, сега като се направят честването и юбилея, какво? А, какво? Ами, ако... Вися... Много такъв особен въпрос, но... Бе не се фукам, но някой ми казаха, че играя колкото двама млади. Първо започвам и завършвам. Той си играе. На мене винаги ми се играл.